Здравейте и добре дошли в канала за газово оръжие. Днес ще ви покажа едно ревю, което много отдавна чаках да направя, но тъй като не можех просто да намеря този пистолет от никъде и затова се забавих доста, но най-накрая той вече е тук. И днес ще ви покажа първата лицензна реплика на Zigzaur 5320 от Seonic. Общо взето започваме с куфърчето, значи идва в голям твърд куфър, който за разлика от куфъра на ISSM 22, виждате разликата е огромна. Тук вече говорим за наистина много много висок клас изпълнение. Куфърчето е с две заключалки и с възможност за заключване с катинарче. Отваряме го и вътре това, което виждаме е, почваме първо с едно много подробно опътване, което е изцяло на германски, тъй като доколкото разбрах поне от продавачите и дилерите на този пистолет, той е предназначен основно за износ към Германия и затова дори книжките му са такива. Държа да започна с това, че имам втори пълнител. Имам все още някъде тук, но не можа да го намеря и с турбите с другите неща, които имах. Втория пълнител му беше даден допълнително, естествено не беше тук, иначе нямаше да го имам това нещо. В кутийката имаме чечица за почистване, която е почти неизползваема, тъй като цевта има метално парче в нея. Имаме пълнител, имаме естествено пистолета и естествено муфата за сигнални ракети. Общо взето за това нещо не мисля, че има какво повече да говориме като подробности. И нека направо да обърнем внимание на тази красота, която държа в ръцете си. Още от първото усещане, от първи момент, когато го хващам, веднага придобивате усещане, че това е един перфектно направен пистолет. Значи, може да видите, абсолютно никакъв шум не се чува. Дори и шейната не дрънка по цевта, нищичко вътре не трепва, което е първата добра индикация, която имаме за този пистолет. Оттам насетне, естествено, конструкцията е ясна, горната част е метална, цевта, всички общо взето карантийки на пистолета вътре са метални, долната част е полимер, там подсилена пластмаса или как говорят, не знам, общо взето полимер. Дръжката е изключително удобна. Не знам дали може да видите, но тази част, изобщо тук по ръкохватката, където, нали, те няма черен, защото то всичко е излято, ръкохватката е като шкурка. Значи, в момента в който я хванеш, просто залепва за ръката и няма абсолютно никакво бягане. Балансът е много добър, тегли леко напред, но общо взето е, поне за мен е перфектен. Както виждате, Zigzaur 5320, тук си говорим вече за, има изцяло брандирано е вътре в набито е в самия блок на оръжието, в самия метал, няма го, нали, това, което го имаше примерно при ISSM 22, между другото другия пистолет на Seonic, който е също прекрасен за мен, но просто няма база сравнение с този. Тук виждате как е направен, общо взето просто е боядисано върху шейната. Общо взето това си е логото, което показва, нали, доколкото знам, че пистолета може спокойно да се продава в Германия, отговаря на всичките им изисквания. Естествено от другата страна отново си имаме Zigzaur лого, пълнителя също си е брандиран. Тук има някакви друго, което честно казвам не знам точно какво е, но предполагам, че пак някакви правни неуредици вероятно се оправят с това нещо, някакъв печат за идентичност, няма представа за какво е. Калибър естествено 9 мм, пистол Automatic No, стреля с нормални халосни патрони, с предно изстрелване пистолета, не с горно, всички газове, всичко излиза отпред от цевта, което го прави естествено възможно с него да се стрелят всякакви патрони, сини, жълти, зелени, пембяни, кой каквото реши.
Общо взето относно пистолета, перфектна изработка, както вече казах, просто наистина не мога да се намери кусур в, в пистолета. Хващал съм много пистолети, но наистина е направен просто идеално. Значи виждате те малките пинчета, които са тук, нали, от другата страна, респективно където са на, на сглобките. Абсолютно всичко, което дори малко стърчи, е изгладено и шлифовано до неузнаваемост. Просто изобщо не се усеща, че го има това нещо тук, въпреки че стърчи. Пистолета няма кой знае какво за него, какво да се каже, нали, мерник естествено си има и мушка, но общо все пак е газов пистолет, много не се обръща внимание на тия неща, но все пак изглежда готино. Има си долу стандартна пикатини релса за прикачане на всякакви аксесуари, фенерчи, лазерчи, ако искате да си направите пистолета да изглежда по-добре, може да сложите каквото желаете там. Общо взето, спусъкът е с двойно действие, което ще рече, когато пистолета е зареден, стреляте, а ако има патрон в цевта и пистолета не е зареден, пак може да стреляте. Като в този случай спусък е много твърд, в смисъл трябва си сериозно усилие да се стреля, когато пистолета не е зареден, което е добре, тъй като пистолета не разполага с никакъв вътрешен или външен предпазител. Така че твърдия спусък е според мен така добро нещо, което са решили да направят, имайки предвид на конструкцията на пистолета. Общо взето това е от тази страна си е лошото, с което се освобождава шейната. Това е ключалката, или иначе казано лошчето за разглобяване на пистолета. Това е, тук се освобождава пълнителят. По спецификации трябва да съдържа 16 патрона. С много зор успях да навръча 14 вътре, но имате предвид, че дори не е стрелял с този пистолет. Съвсем нов е, нормално, пружините не са раздвижени, патроните си още не лягат така добре. Аз предполагам, като са поразработи, няма да има проблем да съберат 15, дори може би 16. Общо взето това е, което мога да ви кажа за конструкцията на пистолета. Много хубаво друго нещо, което има, е забележете задната част на пистолета, когато стреляте, когато пистолета е зареден. Когато е зареден, виждате като е паднал петлето вътре, се вижда тази червена точка, която показва, че пистолета е зареден. Когато пистолета е разреден, това го няма. Това е много хубаво, за да знаете дали пистолета е зареден или не, тъй като, както вече казах, няма предпазител и е хубаво винаги да имате едно ново какво се случва вътре в пистолета. Общо взето, за да разглобим пистолета, знаете, нали, първо винаги проверяваме да няма случайно патрон в цевта. Варим пълнителя, може да не го варим, кой както се реши. Аз не съм свикнал да ги варя като цяло. Това лошче се завърта надолу, издърпва се. Общо взето, от тук насетне, имайте предвид, че да, малко трудничко се отваря, тъй като още не съм го свикнал съвсем. Както виждате, общо взето пистолета е напълно разглобен. Отвътре вече може да видите нормалните неща, които се виждат. Изхвъргач и така нататък. Общо взето всичко, което си има в един пистолет. Чукчето може да видите, общо взето, което си контактува директно с иглата. Съвсем чистича, както ви казах, не е стреляно с него. Шината е доста така тежичка, което е хубаво. Поне за мене, аз обичам тежки пистолети. Цевта, както виждате, долуто казах ви, че има вътре, не знам дали може да се види горе-долу, има вътре метално парче, което пречи да се изстрелва каквото и да било от пистолета. И общо взето това е. Заглубим пистолета отново, връщаме нещата. Тук е малко по-трудничко, защото пружинката идва малко по-дълга. Но, честно казано, не е болка за умиране. Няма просто малко повече време, докато са напасни. Айде, трябва да се завърши, може би така. Ето така, и после хубаво назад. И когато вече е в това положение, се вкарва това лошче тук. Натискаме, въртим. Айде, така един два пъти, още взето като се поразвърти, като се намести и се близа на мястото. Ей така.
Хоп, и разреждаме и пистолета нова е готов за употреба. Общо взето, това е Zigzauer 5320 на Sionic. Прекрасно направен пистолет, наистина без абсолютно никакви забележки, поне от моя страна, като не специалист, като пален консуматор и като човек, който ги събира и си ги трупа просто за хоби, но наистина пистолета според мен е прекрасен. Трудно ще ми е да намеря някакъв сериозен кусур. Ако се позамисля, може би ще успея да намеря, но не искам да развалям цялостното настроение на видеото. Общо взето, благодаря ви за вниманието. Ако ви харесват моите видеа, знаете, винаги може да се сабскрайбнете за канала ми. Това ми помага страшно много. Благодаря ви много и лека вечер!